Майка ти да е жива и здрава! И здравейте на всички, аз съм Snowboy и днес, както виждате, играем Hide and Seek и сме стълбичка. Така. Първо да кажа, че този билд батъл, който качих, нали, знам, че не е много безинтересен, защото е то в някакъв испански сървър. И трябва, нали, може да подменя поредицата с Hide and Seek, защото нали, няма много сървъри краке, дето може да се играе такъв хубав билд батъл. Даже намирам където може да се играе и дори билд батъл. За това. Майка ти да е жива и здрава! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Ето, гони той! Не ме гониш ме, нали? Гониш ли ме? Nope. Така, ще сменя поредицата на Hide and Seek с Build Battle. Нали? Hide and Seek много ми харесва точно сега в този сервер. Маповете са доста тъпи, да. Няма как да си стълбичка в гора. Ще се разхождаме, уж да е забавно, ще ги стреляме всичките и ще се качим на тая къща, ако можем. И ние не можем, защото слак. Така. Ей ги тия малните. Сега ще ги настрелям. Стрелите не свършат. От водата боли ли? Не. Добре, то сма виде. Не мога да викам. Не знам защо. Бягай. Оптиква, как ма стресна, имаш представа как ма стресна, бе, момче. Упс. Така, бяга тук. Оцелих ли за нея? То се малко да ме види. Видя ли ме? Не, той търси там. Упс. Дъпс. Няма да дойдеш на тук, нали? Искаш падата оцеля. Така през тревата. Иху! Трима сикъра ма гоня, точно трима са, нали? Не знам колко са. Мамицата ти да е жива и здрава. Тук не мога да се превръщам в различни работи. Идват. И оттам идва някакъв. То сме изгуби този другия. Сега ще го прибим това. Fuck you. Еми хора, продължаваме като свикър. Така. Аз не знам никой къде е, нали? На пън. Ще чупиме всичко това. Тук би трябвало да има стълбичка, но няма да има. Между другото, с тази браза можем да се стрелваме така. При малко не, дето го видяхте, не беше хак спокойно.
Така. Аз бях видял... What? Ти? Една тиква от 2 купчета не мога да меря. Найс. Сега си изтерях на 10 секунди, това доста малко е. Гейм. Хайдерите челиха. Хора, ще направим още една игричка и се връщаме след малко. Здравейте пак, започвам след 2-1 и старт. Да спусна фойерверката да ми даде точки, не мога сега майка ти, да е жива и здрава. Мога ли да вляза тук в огъня? Да, добре, но сега горя. О, това е любимия ми мап! Това е любимия ми мап! Ма само, че този мап не е за такива. Workbench. В смисъл има място за Workbench, примерно тук. Но аз тук знаех много неща. Сега ще ми бавят майката, нали? Да застанем тук за като начало. Вот. What? What? Не се ли такова? Аре, няма да ми дадат. Меч! Бързо! Окей. Аре, излез. Спи. Ляхме в туалетната, най-неуместното място за workbench на света. И то сега ще ни бие майката. Окей, продължаваме катсинка. Ще мине доста време докато задобрем на тая игра. Ама... то може да не задобрем, ама. Другия път ще изследвам другите. Така, тук се излизаш. Тук имаше много гличави места, дето можеше да се катериш и другите посмъртно, ама посмъртно няма да те намерят. Имаше такива гличави места, дето можеш да скачаш. Така, тук в туалетната, едва ли ще има някой. Тук няма никой пич, освен това. Тук имаше и горен етаж, си спомням. Ето го, не. Ето. Тук се качвате на горен етаж. Тук имаше един басейн. Тук имаше един нещо като басейн, дето... Чакайте само. Къде е басейна? Само искам да го намеря. Тия, които знаят мапа, сигурно там ще се крият. Да видим. Тук шезлонги, мезлонги. Ето го басейна. Ма не той я търсих. Ама и тук влизаха много такива сноуболкови тогава. Аз нали играх друг сервер, не го знам кой беше. Ето тук някъде трябва да е един като портал с вода. Но обаче е като портал. И там има един блок, дето не се вижда най-отгоре. Само че не трябваше да се давиш, то май тук не можем да се отдавим, не знам. Thanks for playing, Seekers, you won the game! What? Мога ли да се отдавя? Да, мога да се отдавя, добре. Уи, добре! И хора, надявам се клипа да ви е харесал, това беше от мен.